Така. Ето ги лейландите аурея, които са само на 64 лева и са с височина, отново говорим, около 3 метра. Виждате каква богата растителност. И сега идваме вече на таксус баката, тъй наречения тис, на цена само 95 лева. Ето е цената. Растенията са по-високи от мен с контейнера, около 2 метра са. С перфектен цвят. И идвам вече на тотемите. 3 метровите са на 104 лева. И 4 метровите са на 130 лева. Ето ги, може да ги видите. Идваме вече до футини, бала, дефинофлис бала, нандина доместика. Ще карам този път малко по-бързо. Отново нандина доместика, около 2 метра, размер с без контейнера. Стигаме до Магнолия галюцинензис. Идваме до Илекс аквифолиум. Ето го. Големи, хубави растения. И продължаваме напред към маслинките. Даже имат плод. Футини за ограда. Стигаме до новитата, лавровична новита. Идваме до Илекс аурея, Елиагнус. Огромни красиви растения. Ето. Също Елиагнус. И тук е Калистимон цитринус. Евонимуси, пирамида и бала, топка. Таксус Саликс мацудана, тортоса. Това не е посадъчен материал. Ябълки, круши, кайсии, череши, пекан и така нататък. Идваме към цикасите, палмите и редичката. Няма да обяснявам за какво става дума, гледайте. Форма. Две топки. Една топка. Пом-пом. Различни видове. 3 топки. 3 топки пак. Спирали. В момента ми промоция, виждате. Спиралата е на 110 лева, после 20% отстъпка, така че за около 90 лева купувате разкошна спирала. Това са интересни плодни, но няма да ви занимавам вече с тях, защото батерията ми отива. Това сега, приятели, само да покажем. Платимон. Вижте какви хубави плодаващи растения имаме. Това е месембрина. И така. Чао!